Здравейте хора, ние сме Гамил Иван Русев и в днешното клипче ще търсим най-евтините и най-скъпите продукти. В Фантастико. Да. Като също така и първото ни видео излиза в събота. Не, очаквайте това го. не е първото видео. Да, но първото ни главно видео излиза в събота. Аз очаквайте го. Не знам кога ще излезе, честно казвам. Събота ще е готово със сигурност. Ние вече сме го снимали, знам за какво е. Можем да ви подскажем, че е в Фантастико и много ще ви хареса. И нека започнем с търсенето, бих казал. Включва колело на късмета. Да. Нека започваме видеото, бих казала. Започваме да търсим. Хора, според мен, конкретно според мен, това е моята философия. Лаковете, тъй като са много малки на грамаж и на размер, са много евтини. Я чакай да видим колко строят. Значи, една стойче. Тук сме на козметиката. Най-евтиният лак. Както виждате, тук не е много скъпо. Не знам то за какво говори. Нали? Значи, най-евтиният лак е 3 лева. Най-евтиният лак според него е 3 лева. Да ме слушайте. Една вафла е сигурно 50 стотинки най-евтиното. Това е най-евтиният. Според мен за най-скъпото може да има при парфюмите. Бате. Тук са евтините парфюми. В смисъл... Може и да има скъп парфюм. Това е 4 лева. Това ти е 4 лева, между другото. Това е добре. Ма не им правим реклама. Ама, да. Много реклама. Няма четете какво пише. Не може да се почели. Много реклама. Хора, мисля, че парфюмите са си доста евтини. Аз това ще го използвам 2 години. Покажи го. Хора, човек, вижте го. Я изчакайте малко. Значи, Закрий рекламата. вижте сравнение с главата ми. Значи, хора. А виж и екстра хиксела. Това е Хикс, L, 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 L. Това буквално ми покрива цялото лице. Така че това не е реклама. Спокойно. Но е огромно. В смисъл, кой ще ни иска да им правим реклама? Ние имаме 108 последователите, па ние ще им правим реклами. Не ме има 10. 8. Я дайте да видим този парфюм. Ето парфюм е 25 лева. Ама айде да ходим да гласи дарите на някакви парфюм. Това е много добра идея. Това ще е, може би, следващото видео. Може би. О, да. Не, чакай малко. Бяхте при козметиката, няма нищо. Идеме да търсим най-ефтиното нещо. Идеме да търсим при плодовете. Зеленчуците и плодовете сме. Но като че ли май... Не, една ябълка. Чакай. Ява за малко. Според мен. Има много такива. Според мен, значи, чакай. Си вземеш едно бобче. Не, бокс няма цена. Значи, вижте. Няма се Покажи това. Това, според мен, не тежи повече от 10 грама. Вижте, значи... 8 лева на килограм. Да, това прави 8 лева на килограм. Тоест, като... 64 стотинки. What? Чакай да го включа. Това полудя. Да. Ми хора... Чакай малко, бе, ще го правим. Окей, няма да стане тук. Не влежи го друг правим. кантар. Ето го прави го. Значи... Това ще сте човек го прави кантарчето. Покажи на... Ето хора. Това не се измерва. Не, чакай малко. Минус 5 грама. Много добра лойка. Брилянтна лойка, хора. Толкова кантар полуде. Чакай да го зануля. Диоли, като получаваш минус 15 грама. Не бе, чакай. Чакай. Very cheap. 1 pound fish. Хора... И чакай малко. Искам да видя само дали работи. Не, стой. Добре, работи. Сега Слагай. сложим едно лешниче. Ти Така, за 5 грама. Значи, И стана 0 което грама. прави, чакай малко, 8 лева на килограм. С... Бат минус 0,5 грама. Много добра лойка, хора. Бат, сега ще ви подскажем, пише 4 стотинки на бройка. Добре. Да, просто... Това ни каза, че става 4 стотинки на бройка. Няма се мъчим с този кантар. Няма да пише ви кажем. слип. Няма да ви кажа. За сега 4 стотинки е най-евтиното. Един лешник. 4 стотинки. Ява за малко. Със сметката ни, ако едно такова е 5 грама, това е 200 пъти по-малко. О, хора, между другото, доказателство е, че както видяхте, това е 5 грама. И по това, ако 1 килограм е 8 лева, 8 делено на 8 лева на килограм и в 1 килограм има 1000 грама. 1000 грама, като го разделим на нашите 5 грама, получаваме 400. И така 8 лева, което е 8000 стотинки,
Исках да кажа 800 стотинки, защото имаме един продукт за 80 лева, който видяхме и се разконцентрирах. Но е 800 делено на 400, което става 2 стотинки. Да. Не знам, защо казах 8000 беше шега. Имах предвид, защото видяхме един продукт за 80 лева, ама няма как това да е най-скъпото. Я виж, намалили са, дорито са на 2 лева. Какво е това Дорито? Това е Sweet Chili-то. Те са му сменили. Не бе, просто му са. Това е Sweet Chili-то. Това е нашото Sweet Chili. Не, те са ни сменили цвета. Да, значи... Някакъв нов барбекю. Да, той не е нов, просто визията му е нова. За тия, които не знаят, лятото... Това ни беше традиция. За още рядко, но доста рядко, нали? Се случва веднъж 2 пъти да обядваме заедно с Иванчо. И примерно да си вземем Доритос. И с рамен. Да, и с рамен, както той каза. И това става просто Става insane. Да. Обаче сега, нека търсим по-скъп продукт, защото хората чакат вече 6 минути да намерим един продукт. За момента... Сега най-ефтиното ни е 2 стотинки, това го борим и бих казал... Да, според мен едни от най-скъпите неща ще бъдат някъде при това. Ще бъдат при алкохолите. При алкохолите или при вината. Защото според мен няма по някакъв друг начин. Да, няма... Къде другаде? Да, смисъл, най-много да е тиган, ама... Да, тиган е добра идея, между 180-200 лева максимум. Това има злато вътре, хора. Тук виждаме за 22 лева. Това е 31 лева с злато. Вино с злато за 31 лева, смисъл. Виждам колко е истинско и злато. Той истинско, ама е много малко. Много е фенс. Да. Ето тук трябва да са. Или ще са тези комплектите. Или... Това е доста добро. Да, между другото това е 100 лева. Това е... Ама... Вижте, това е 100 лева. 100 лева са твърде малко. Това е 259. Хора, 259 лева. И 500! 550! 550! Значи... Между другото камерата ни е малко обърната и може да не видите, защото на iPhone не може да се обръща. Хора, какво прави това при алкохолите? Кое? Това какво е? Да. Но със сигурност бих казал, че на iPhone има малко проблеми с снимането. И много... няма много добра ориентация за обръщане на камерата. Така че ако виждате зле, аз се извиним, конкретно извинете. Няма какво да се направи много. Но мисля, че това за 550 лева е най-ефтино. Това за 550 лева е най-ефтиното. Най-скъпото. Най-скъпото. Така че... Значи вижте... Тук що видяхме. Искам да предположите това колко струва. Това колко струва. Ето продукт. Защото е цели... Чакай малко. 3 секунди имате да напишете в коментарите. 3, 2, 1. Това е 659 лева. И 60, реално, Играта свърши. Вече е ясно. 660 лева. И новини. Тук що намерихме един продукт, който е... това е за 10 кг, 10 лева на килограм. Сега ще го измерим. Дано да е по-ефтино фъстъка. Но това фъстъка е 2 стотинки. Не, бе, сме много тъпи. Няма как това да е по-ефтино. Ако това е 8 лева на килограм, това е 10 лева на килограм. Ама ако фъстъка е... да. Пак 5 грама, хора. 5 стотинки. Това е с една стотинка по-скъпо от това. 3 стотинки на човек. Ние може да потърсим за най-малкия фъстък, който може да направим. Ето го. Не. Ето го най-малкия фъстък. Чакай малко. Но хора, това беше от нас. Намерихме продукта и очаквайте ново видео в събота.